нищо е ровил, примерно, диво прасе. Ето среща този хълм. Има големи дървета. Не е като отсрещния, нищо не става. Ето пак една от крава. Мравуняк. Какво мравуняк? Тук е леко каменисто. Тук е една джанка. Тук е много добре. Къде сте? Таня! Идвам! Да. Интересно тази ваза защо направи. Явно да отводнява нещо. И по нея има зайска пътека. Какво отводнява? Нищо. Така. Няма нещо отводнява. Да. Тук определено вървял някой и това не съм аз. Давайте трънки. Тук е един голям дъб. Мога да го оставя. Поне в началото. А може и после. Тивата къде ходи? Нагоре. Да, отводнява нещо. Гастилеш. И от тук до. Месец май се дръжте да не ви отрежа шапките.